Давай ти си, Джон. Почна ли? Да. Еба ли? Мангали? Аз съм Джоко. Не идвам от Марокко, споко. Не съм от София Локо. На фит му Специален идва поздрав Коко. за Коко. И след това, аз не съм килата. Не влизам с вратата. Специално за тълпана. Тълпата исках да кажа, не ме бъркай, моля те. Влизам, продължавам с краката. Дигам си ръката. Тост! Фащам се за лост. Ти си мой гост. Закинь го тук. И какво чакаш още? Може ли си Давай въпрос? още те. Давай още и после дреми за кура на следващото. Още малко, брат, ти Кажи разпичай. за Айси. Обичам Айси, а ти Трайси. Така? Абе, какво ме Мото кажеш, тукай бе? си. Ами следващия ритъм започва така. Виждам яка кака, на мен ми се доака. Тя ме чака, но отново се разплака. И гледай, да. Виждам Тошко! Моля ти, заведи го. Той ме пита какво. Нека го се После, брат, аз живея в този град. Аз влизам всяка маска в чат. И след това продължава се ритъма така. Пено и също, усещаш ли брато? Питаш ме какво? Аз съм от дружба едно. И познай кой е тука. Познай кой е тук, виждам яка кука, но изобщо не ми пука. Някой на вратата чука. И след това Килата, аз дето минават с вратата. не съм килата да ми яде мадата. Той е пълен тапанар, има много гаден глас. Тогава да Паля, разкажем за Крис Паля Кошби. не вас. ме прекъсвай. Знаеш как се Паля изписва? фас. Имам як Отивам у глас. вас. Отивам у нас, специално вас, паля още един фас. Чакай си дете намира на навията, да не би си другиран, да намирам бърза Ставаш помощ. изгодна. Да не би да си другиран, аз мисъл в текста си винаги намирам. Не спирам, Прибереш. продължавам да миксирам. Колко говори. И не се И след това предавам. И след това се прибереш. Никой не се предавам. На максимум се раздавам. В устата си Знаеш го кога подавам. почнат сметките? И Никога. после се залавям, защото се... Еба. не се Защото ебавам. съжалявам. Не съжалявам. Съжалявам, брат. Нощта е късна, ще бъдат надействам, няма и много мрак. После искам да ти кажа, че... Момент, че... Окей, че. Че сега един момент, как беше... А ти си много як фен. Много зарибен. Всеки ден, ден след ден. Аресмен, аз съм кварталният гамен. Фащам от слънцето готин тен. Какво по? Абе, Брат, за всеки знай от нас. се, какво представлява ваш. Аз Представлява не време. се осъзнавам, не се предавам. После аз ти го подавам. Текста си повтарям. Аре, брат, време е за лягане. И Време е после за как купон, и да припева, кажи как и играта. припева. Кажи ми как и припева, как и припева. И сега продължавам, защото тази лампа в очите ми свети. Аз съм по-ви контакта, къде го включвам в контакта, за повече разклонители. Повече разклонители, търсите повече като връзки. хора като мен, а ние сме победители. Ей. Специален поздрав за Боби. Той бате компютъра ми сглоби. Имаше едно куче, не си спомням откъде беше, обаче беше от СО и после беше Доби. Ще позная с Айде, моят всеки куче, мисли къде ще Да гърса. си мисля на още нещо. Това е много горещо. Искам да ти кажа, че Гореща няма... точка. Абе, а вие на къде отивате? Отивате Кажете пет. бе. Ай, Абе, си бе, какво бе, рима? бе. Вчера те баха трима. А кой ме взе? Изобщо не ми дреме. Абе, Никол, Тя каже рима. ара да ми продадеш анабол. А после сол. Баха Аз трима. по луната винаги ходя гол. Седам си на стол. И после скачам в храста. Аз не съм куче и не хващам храста. Храста. Аз не съм растафарианец. Нося ланец. Никой не те дърпа, прибирай се. Имам готини обувки. Не е като За това не съм моите- като Данчо и не повръщам в мивки. После имам Ето, яки мама, покривки. Ушивки. И ги разкрива. Кой вика от там? Аз Майката на продавам Гелен. вторият грам. Мога да ти го подам и знам. Лан, Че си? пребан. Чао, Тоше. Майката на Геле. Тя продава зеле. Изобщо не ми дреме. Айде, измисли нещо. Дебе. Ще решим, що ще полиция, братле. Айде, ще за мен. Политиция.
Значи ще трети, че Мишелена на земята. Къде, баба? За какво ще ходим? За да не вкарат майката на Геля в него.